Не ме давай, мамо, може да я пуснеш. Да. Откъде тръгва бургаската проституция? Ето момчета, от тук. Гледаме хората с паричките, с лодките, с гетовете, с разни други неща. И после почваме да събираме балъци и да ги отбираме. Ето от тук тръгва всичко. Някои си мислят, че могат да контролират всичко това, което виждате, по един или по друг начин да събират рекет от всяка една точка. А в крайна сметка някои други си мислят, че могат да работят с тялото си и с себе си. Да мамят подло, да въвеждат в заблуждение и да го поддържат. И тогава всичката, цялата тая красота е осрана. Сериозно ли? Не съм разбрала. Кажеш ми да съм проблем, а ова нощ ми душу усима. Šta ti od mene više hoćeš, dušu dao sam ti ja, a ti me ubila. Остави ме на мира. Кой тероризира малкото сладко куче? Добрите хора не бездействат. Олеле, тати, направиха те пуделче, пиле. Какво става отпред, бе? Багер ли има някакъв? Не, някъде тук в региона има някаква приятна крайче. И измисли ли го отговора ми? Не съм забравял, че каза, като ще излезеш, че ще ми кажеш. Мен ме е страх, искам просто да мога да си вляза с случая, където си искам, си свърша работа. После аз няма избягам от този град. Ти, мамуно, я кажи на спинта, какво направи? Какво направи на кака? Гриза. Върно ли? Да бе, като ставах стунта и